Лудо сте! Как бихте могли да дигитализирате стопанството си, ако не може да картографирате добива си? Но това беше вчера. Днес е възможно. Чрез EOTKit, лесно за инсталация решение за картографиране от FieldView. 100% съвместимо с вашия комбайн, без значение от марката, годината или модела. Просто го свържете с вашият FieldView Drive и започнете да получавате висококачествени данни за реколтата на базата на прецизен GPS-приемник, които ще виждате в реално време на вашият iPad. А след жатвата няма нужда от продължително извличане на данни, няма нужда да ги импортирате в сложен софтуер за управление на стопанството. Просто отворете платформата FieldView и хоп, готово! Започнете да анализирате данните от полето днес, за да увеличите добивите си утре. EOTKit от FieldView. Не полудявайте! Станете дигитални! Посетете nik.bg.